Вие много пъти съм казвала, че имам три YouTube канала. Валентина Псалтирова на латиница, Валентина Псалтирова на кирилица и Funny Cats, Dogs and Birds. Най-стария канал ми е първия, който казах на латиница от 2015 година. Видеята за него правя на компютъра. И един ден бях си пуснала нещо да слушам и готвих нещо, режих, ръцете ми бяха мръсни и това се повтаряше, повтаряше, повтаряше и един път, в един момент спря и просто компютъра изпляска. След това сина ми го преинсталирал и за да правя видеа ми инсталира нещо, което се нарича Bandicam. И когато правя снимки, аз правя почти само видеа. А това се изписва горе, горния на край на видеото. Надписа Bandicam. И сега този канал вече изпълнил изискванията за монетаризация. 1000 абоната и 4000 часа гледано време в рамките на една година. Поне така си мисля, че е. В момента трябва да подавам документи, или както там се нарича, за тази монетаризация, за да може да проверя дали всичко съм спазила, дали не съм сгазила някъде лук. И сама не мога да се справя. Та идеята на това видео. Ако има ютубъри или млади хора, които разбират от IT технологии в Пловдив, а още по-добре в Кючук, Париж, и се наемат да ми помогнат да ми пишат в коментари, да се срещнем и така да направят едно добро дело за една дама, няма да казвам колко плюс, то се личи по бръчките, по и другите работи, но така. Преди време, когато още бях член на платформата, американската международна платформа Etsy за продажби на хендмейд и винтидж, помолих в групата на Etsyанците за помощ. Веднага се отзова една дама, но тя помощта е разбра подплатена с финансови средства. Аз ни призовавах за такава помощ, за безвъзмезна или поне за по леко платена. Все пак съм пенсионер и на гърба ми лежи и младо пенсионерче, което получава по-голяма пенсия от мене, но много обича парите и ги харчи на същия ден. Да си повторя молбата. Ако има млади хора, които могат да ми помогнат да подам
документите или да попълня там каквото е необходимо за монетаризация, нека ми пишат в коментари. Имам познати, които разбират тези неща, но се са извън Пловдив. Появи се едно момче преди, когато в последния печели се появих първия път и направих лек фурор. Като отидах до трети кръг и не знам в коментари ли ми писа, не знам как се свърза с мен. След дълго мълчание пак се появи. Дойде тия дни за феста на рок групите, но не беше сам, обеща да помогне. Но какво си въобрази, че съм го блокирала в Фейсбук и млъкна и никакъв не реагира. Софиянчи. Софиянчи, бая Софиянец е красавец, пише разведен, прошарен, красиво прошарен, но аз съм се сблъсквала с такива хора, които са много тънко обидни. Ма намират си начини за какво да се обиждат, без въобще да има такова нещо. В смисъл да излезе от мен обида, но да не се разпространява. Пак да повторя, ако иска някой да ми помогне, да ми пише в коментари. Ако е от Кючук Париж, по-добре. Ако е от Пловдив, пак добре. Просто от сърце да помогне. Обаждам се тук на заместник директорката на близкото училище. Два пъти ме записва на гласова поща. Дали е в почивка, не знам. Вече дните си се нижат, след като вече имам вече, как се казваш, право да подам. А там ще има да се чака. След като съм подала месец-два, докато ме преценят дали ставам за финансово подпомагане от YouTube. Ако ви харесало видеото, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!